Дами и господа, този поздрав е много специално направен от Свети за нейния мъж Краси Обертона и от Краси за неговите братя Иво и Дани, и за тяхните родители, и за най-голямата фирма, за най-добрите косачи на Малашевци. Обертона патрона, се му върви, а вела кая гили за най-големия, за Иво патрона. Хайде брат ми Дани, па Бардан, о Малашевци, о най-баро, о най-зорало, и яша правато са номер едно. О Краси Обертона на Малашевци, всяка майка Иво не ражда, Краси Обертона е душманен мударец, паравец. О, Иво патрона на Малашевци, най-големия, о най-баро Андо Малашевци, сам е постигнал всичко. Вали гърби на Дани, машина, капа баре от умен, от Дани патрона, си легендата на Малашевци, шампиона мощния па Бардан. О Малашевци, о баре думу како баре Вилеско, о Краси Обертона на Малашевци. Срещу мир и фамилия.